айде да ви водя с мен от Страсбург до летището на Базел, което всъщност не е в Базел, а е на френска територия, точно до града Сан-Луи. Така че, отваряме приложението на SNCF Connect, т.е. френското БДЖ, и взимаме билет от Страсбург до Сан-Луи. Изглежда ето така. Та стигаме гарата и си търсим перона. Влака е тук. Аз имам още няма по-малко от 20 минути до влака. И имайте предвид, че тръгва на време. Пътуването с влака е около 1 час и трябва, като се качите, да чуете Bienvenue à bord, дрън, след това Destination Belle. Защото на френски Базел е Бел. И както може да се досети, във Франция не го повтарят на английски. Слизаме опътено е по пода с стрелки, с бушче и самолетче. Ето това е синия рейс, на който се качваме. И рейса има само една спирка, така че стигаме на летището директно.